Здравейте, драги слушатели! Вие отново сте с младежкия подкаст Ученически глас и добре дошли и на вас, и на нас след нашата дълга лятна почивка. Време е вече да се стъпим на краката и отново да започнем да правим съдържание за вас. Като първият епизод за тази учебна година е изключително интересен, поне за мен, защото самата тематика много ме интригува и тя именно е за изкуствения интелект и роботиката. Водещ заедно с мен е Илина Христова. Здравейте! Може би най-важната част от нашия епизод е Александър Павлов, който е заедно с нас като наш гост. Здравейте! Александър Павлов е управител и преподавател в училището по роботика RoboPartners, като той има една супер сила, която е, че той може да обяснява сложни неща по простичък начин, което е изключително важно в днескашното общество. Защото да не забравяме, че комуникацията на науката и технологиите е нещо много ключово. Защото в днешно време технологиите и науката са се развили до такова ниво, че е доста трудно човек, който изобщо не е запознат по темата, да навлезне в висотите, до които те са достигнали. И именно тук идват на помощ научните комуникатори и комуникаторите на технологията. Защото те могат да обяснят на широката публика с какво се занимават, какво постига науката и какво планира да постига. Така че ние сме много благодарни, че при нас има такъв човек. И мисля, че няма по-добър вариант за продължението на подкаста от това да ви помолим да се представите. Мислех си, планирам да не говоря много за себе си, по-скоро да давам стойност и да давам информация на вас с нещата, които се интересувате. Иначе накратко за мен работих около 5 години Java програмист, след като завърших технически университет с телекомуникации и всъщност исках да уча програмиране и съответно хванах от библиотеката книги по програмиране на C++ и се изучих до някъде сам. После завърших безплатни курсове, които в момента мога да се каже, че са еквивалента на Telerik, Softuni. Softuni мисля, че са платени. Но тогава беше Национална агенция за разработка на софтуер или нещо подобно, NARS или BARS, Българската агенция за разработка на софтуер. Като една варненска фирма всъщност си беше купила лицензии, беше направила обява за безплатни курсове и така навлязах в професионално в сферата, по смисъл, че след като изкарах курс, се отличихме с още една колежка, като двамата най-по-силни студенти и ни предложиха трудов договор като програмисти. Mm-hmm, yeah. И го споделям от гледна точка на това, че ако някой си мисли няма работа, няма бъдеще в България, във Варна, напротив, има страшен глад за кадри. Въпросът е, че няма да ви оставят да чоплите семки, ами трябва да давате добавена стойност. След така, че фанете някакви курсове. Има зверски глад на програмисти в интерес на истината. Колегите от ИКТ клъстера тук във Варна едно време дадаха статистика, че университетите генерират около 3000 или 6000 студенти завършили в техническите специалности. Пазара на труда търси 9000 души на година, което означава, че има 3000 души недостиг. И дали ще внасяме азиатци, които да работят, или ще образоваме нашите хора, които вместо да копаят на село, моите уважения, ама не трябва да се копае с лопатата, трябва да се копае с комбайни, с автоматизирани системи за висок добив. Така че от всеки програмист няма да стане, но въпросът е дали ще станете програмисти, дали ще станете QA, Quality Assurance, т.е. тестери, дали ще се занимавате с всякаква друга технология, но работа има за много хора. Така че изкарайте един-два курса, дигнете си квалификацията, отидете да стажувате някъде и със сигурност ще имате относително мечтаната заплата от 2-3 хиляди и така нататък лева на месец. Като не говоря за цифри, но средната заплата знаем, че е под 2000 лева и всеки си мисли така и така, как ще успее или пък гладен ще стоя. Не, седни свърши малко работа и ще вземат навсякъде. Естествено, трябва да си вършите работа по същество. Как се появи вашия интерес към роботиката и като цяло? Може ли да ни обясните малко повече за RoboPartners? Там с какво се преподава, доколкото разбирам и програмиране, освен роботика, именно където има името? Моят интерес беше, че исках в един момент, след като станах програмист, разбрах, че Лего имат образователни роботчета,
които можеш да програмираш и те могат да се разхождат. И в един момент исках да си поиграя с такова нещо, а имах и реален проблем да може роботска прахосмокачка да ми почиства праха по пода в квартирата, докато съм на работа. Нали. Така известните румба роботи още от едно време и се канех да си купя такива образователни комплекти, за да мога да се напиша Java кода и моята програма да почне да се разхожда по пода, а не да се... А не да си купите така. А не да стои на компютъра. Той но да не си купя на готово. Друг въпрос е за консуматорското общество. Нали? Хора, научете се да правите неща сами, с ръцете си. Но въпросът исках да си упражня уменията и да видя, че нали, моите програми ще могат да се движат по земята, а не просто на екрана. Така или иначе, нали, ако някой се чуди защо трябва да стана програмист или защо трябва да стане инженер, защото това е най-готиното усещане да направиш нещо и то да върши работа. Буквално е като да имаш нали, свое творение, свое отроче, вие се занимавате с изкуство. Тук също, нали, в края на края ще имате някакъв резултат, нали, някакво творение, дали музикално, дали картина или нещо, което радва окото. Ние инженерите горе-долу се чувстваме по същия начин. В края на края ще имаме творение, което без значение дали ще автоматизиран скрипт, който да печели награди от компютърна игра или да ви върши някаква друга работа в ежедневието, но то работи. Без значение дали си на 8 години и си направил работа и изведнъж си то работи, то наистина ми носи вода през 1 метър нали, с чашата. Да, това звучи чудесно. Да. Удовлетворението е много голямо. Загубих си мисълта за много неща, говорех едновременно. Моите работи. Така, иска да се направя такова нещо. И в един момент почнах да уча и за предприемачество или по-скоро да чета книжки, да си мисля, нали, хората казваха, не дей да стоиш или не дей да стоиш само на заплата. Робърт Кийосаки, богат татко, беден татко. Да, известна книга. Абсолютно. И отидах на конференция за предприемачи. И там се запознах с основателя на училището по роботика, който го беше основал 6 месеца по-рано, през февруари в София, 2010 година. През май месец 2010 се запознахме във Варна. И втората му приказка беше: Алекс, правим ли училище по роботика във Варна? И аз съм такъв човек. С това не се познаваме, сега с тебе да се познаваме. Тук ти кажа, правим ли клон на Robo Partners във Варна с теб? Ще направим. Колко му е? Колко му е, нали? Така. И после се оказа обаче, че съм бил единственият човек, който го е фоллоуъпнал, който след това продължава да се свързва с него и да го натиска и да пита правим ли следващата стъпка, кога правим следващата стъпка. И през февруари на следващата година, 2011, направихме във Варна първите групи по роботика и полека-лека ми възложих да управлявам тук местния клон, после станах съдружник и после станах де-факто собственик на бизнеса преди 3 години. Какво правим Robo Partners? Robo Partners работи с деца от... Преди това да ви прекъсна, това наистина е страхотно. Тук именно пак говорим за мултидисциплинарността и колко е важна за днескашния човек. Да не е специалистите пак само в една област, ами допълнителните знания, които има, могат да му помогнат много да се развие в своя живот. Ето предприемачеството, примерно във вашия случай, допълнително информатиката, после сте развили интерес към роботиката, така че това на мен много ми харесва. Тук е много важно в интерес на истината характера на човека. Дали човек иска да е фокусиран в едно и да изкопае много дълбок кладенец, или иска да разбира от множество неща по-малко. Но тогава кладенец се разширява, но е по-плитък, има тази опасност. Абсолютно. И говорихме с един директор едно време, той каза, хората, които разбират от голямата картинка и могат да правят взаимовръзки между множество неща, са ценни, интересни и важни. И съответно в ролята на управител в моя случай е много полезно това, че мога да съчетая най-различните гледни точки, области и дисциплини и в един момент да ги съчетая в процеса на работа. Най-вече когато трябваше преди години, пък и сега да измисляме нови занятия, нови нива по роботика, в които да надграждаме с учениците. И в един момент съчетавахме геодезия и сеизмични дейности с робот, който да засича вибрации и да знае, че можем да направим такава алармена система, която да засича стъпките на човека. Не нещо друго, ами просто като ходиш, то правиш вибрации, значи има някой в стаята и пил аларма. Нали? Така че това, което казах, зависи от профила на човека. Ако си тесен специалист, примерно нали, Айнщайн, ще постигнеш нали, много неща. А ако си с широк спектър на погледа, може да си дали Хенри Форд, дали Стив Джобс, като Джобс не го познавам, но нали, да
да създадеш друг вид процеси. Така че за всеки има различни неща, които могат да прави. А от къде въобще тръгна идеята за програмиране? В смисъл, един ден се събудихте и решихте, ще учи програмиране или? Това е наследена мечта на един мой съученик от 6-ти клас. В един момент си говорим в голямото междучасие в училището, Елин Пелин, и питах майка ми какво трябва да уча, за да правя компютърни игри. И тогава играхме Mortal Kombat, едно в интерес на истината. И то пускахме стотинки в една машина, нали, с ръчките. И той вика, Алекс Динозавърът, става въпрос за 96-та година, там някъде. И вика, и майка ми каза, трябва да учиш за програмист. И аз бях такъв, ще стане програмист. и така отидаха до 12-ти клас, като тогава, не се отплесвам, нали, учихме програмиране с стругави фрези в механотехникума. После в университета пак не ме приеха програмист, защото учете повече математика. Моята математика беше 4 на кандидат студентския изпит. И не ми стигна бала. На трето класиране, второ желание ме приеха в телекомуникации. Но, както казах, човек като иска, в един момент имахме един семестър C++ в университета, който беше напълно достатъчно да разбера, че това е нещо, което ми трябва, оттам нататък дебелите книги. И вкъщи писане на компютърни програми на лист хартия. Буквално на лист хартия, защото нямах устройство, нямах компютър, нямах телефони, таблети и така нататък. Говорим си за 2004-2005 година. Боже, мога да си представя как се проверява такова нещо и как се пише всъщност. Велико беше, защото всъщност, както едно време, представете си древните математици, древните не математици, древните програмисти от 60-70 години, които са фащали, всъщност са писали тонно уравнения, после правят ни с перфораторът пънч карти, перфорирани карти и слагат едно тесте карти в определен ред и ги дават някъде на конвейера там на изчислителния център някъде си и след една седмица знаеш, че твоята компютърна програма ще влезе в машината, ще бъде сканирана и след един ден ще имаш резултат от твоите изчисления, за да можеш да пратиш хора на Луната. И стоиш такъв и ти всъщност 2 седмици дебъгваш, да може после след една седмица, като си пуснеш заявката, да имаш резултат, който да е верен веднага. А не като сегашните хакерчета като нас и мене, включително. Не разбираме нищо от математика. Сега пишеме и нифове и елзове, някакъв код. Я да го пуснем сега какво ще стане, той за милисекунди ти го изпълнява, ти да връща резултата и ти съм го сбъркал, айде да го поправи. Тук става проба грешка и така нареченото хакерстване, блъскане, такова тестване. Така ли се нарича? Тук е много любим лав от общото образование, а не от общата култура. Каква е разликата между хакер и кракер? Това съм го чул. Всъщност хакерите не са ли етичните хакери, т.е. те се опитват да разберат къде има някакъв проблем, дали в сигурността или нещо, а кракерите са вече хората, които искат да навредят. Крак идва от това пуквам и търсят пукнатини, търсят проблеми в сигурността или да щупят някоя система, така че да извлекат ценното вътре в ковчежето, което са спукали щупили. А пък хакерите, лафът е, че това са хора, които правят от нищо нещо. Нашия любим лаф побългарявам, да направим от нищо нещо, от две странни неща, да съчетаем нещо ново. И едно време имаше един филм Макгайвър, който не го е гледал да прегледа от интернет, има множество сезони. Той е човек с турбичка пълна с вода, правеше часовник. По смисъл, че водата изтича по лека-лека и съответно някаква везна в един момент улеква и натиска някакъв друг детонатор нещо си. Това е най-елементарното нещо, което беше правил. Имаше статия, между другото, на реални неща, 7-8 реални неща от този сериал, които могат да се направят подръчни средства от сорта на базука и така нататък. Са, картофен там уръдие. Хакерите са хора, които могат да съчетаят някакви неща заедно и да постигнат резултати. И затова казвам, че хакерстваме, блъскаме там някакъв код и гледаме дали ще стане. Докато и което между другото по едно време в работа ми казват направи нещо. Пиша, правя си тестовете, има гранични случаи, ето не стават. В един момент се върнах към корените си, буквално изключих компютъра, всъщност седнах на едно странично бюро в офиса, дето нямаше монитори, нямаше нищо. Фанах един лист, написах си проблемните случаи, пък и обикновените, извадих си логиката какво всъщност трябва да напише кода ми и го написах на спокойствие, после седнах на компютъра и той заработи. Дет питаш за вкъщи едно време. Конкретната задача беше решаване на матрици по метод на Гаус, упростяване на система от линейни уравнения. Буквално една седмица го дебъгвах и на ум проследявах всяко едно нещо, откъде минава кода и в какво състояние би бил. Да. И като отидах, като го написах, буквално наистина заработи от първия път в библиотеката.
лъжа, нали, едни масиви, тогава установих, че масив и променлива не трябва да имат едно и също име, защото те де-факто са едно и също нещо с индекс. Така че, нали, трябваше да оправя тази грешка за имената на променливите си, но оттам нататък не се заработи и нямаше проблеми. Така че как се пише и как се дебъгва, всъщност много успешно, защото влизаш на дълбочина, нали, а не я да видим какво ще стане, оправи го, я да видим какво ще стане, оправи го и в следващия момент нещо има бъгове, в която искаш операционна система. Разбирам. Добре. За RoboPartners, ако може да ни кажете малко повече. За децата там, кои обикновено проявяват интерес, повече ли са отколкото преди? Защо как се развива роботиката в България? Имам предвид дали расте интереса от вашата гледна точка, като училище за роботика. Сега, първо дейността на RoboPartners е да работи, както казахме, с ученици вече от 5 до 15 годишна възраст и да им събужда интереса и да им подклажда интереса към технологии и програмиране. Обичам да казвам, и не е част от рекламното послание, роботиката съчетава в себе си механика, електроника, конструиране, програмиране, дизайн, като за дамите особено, нали, за артистично настроените хора дизайн е готиното, защото да направиш красив робот. Конструкция и след това да я съживиш. И това помага на учениците да се профилират в някои от тези дисциплини в бъдеще. Там нататък обичам да казвам, че ако не се профилират, ако разберат, че инженерните неща не са техни, ще могат да се профилират в хуманитарни или правни или някакви други такива неща, което пак ще е помощ за профилирането им. Така, как се развива? Първо, че си имаме асоциация от няколко години насам, професионална асоциация за роботика и автоматизация, че и за иновации. Второ, все повече хора търсят роботика за по-малки деца. Говорим и за предучилищната роботика, която съществува тук от 3 години, ученици на 5-6 годишна възраст. А за останалите ученици също. Значи, колкото е по-малко едно дете, толкова повече интерес има. Някъде около 6-ти клас. 6-ти клас хората вече почват да се разсейват и да си мислят, че роботиката не е за тях. Но пък якото е, че ти казваш, че твой колега тук от екипа е карал курсове едно време. Когато сме организация на 12 години, първите ни ученици първо, че се завъртяха и станаха преподаватели в RoboPartners. Вече има такива. Супер. И тези преподаватели през 21 година станаха кандидат студенти, отидаха студенти в Холандия. И 4-мата. И трябваше да се обнови екипа тогава. В момента също имаме около 3 наши бивши ученици, които също се завъртяха и дойдоха да станат преподаватели. Успяваме да затворим цикъла и ученика да стане преподавател и да може да преподава на следващите ученици, освен това да е на високо ниво и да отиде и да превземе и чуждите университети. Вие преподавате ли на децата? Аз в момента замествам и този семестър нямам план да съм в групите на първа линия. Миналия съм... лъжа. Водя занятия. Водя занятия и на първи клас компютърна грамотност и на втори и трети клас въведение в програмирането. Имам групи всъщност. Добре, може би да настъпим вече към същинската част на подкаста. Ние ще направим едно приливане към RoboPartners и може би всеобща концепция на всички хора за, против роботика и изкуствен интелект. Но преди това мисля, че е доста важно, както за всяка една дискусия, първо да определим понятията, с които ще говорим. Защото доста често се случва това, че в някои дискусии, ако не се въведат предварително понятията, се оказва така, че един човек под една дума има нещо друго предвид, другия човек има друго. И накрая те спорят, обаче се оказва, че те дори не са говорили за едно и също нещо. На дебати ли ходиш? Не. Но си го научил добре. Колегите, деца били на дебати, ми го споменаха това, че е готина базова точка, да? Да. Ключовите неща за този епизод на подкаста са роботиката и изкуствения интелект. Може би да разгледаме двете понятия накратко. Доколкото знам, аз всъщност го научих от вашия сайт на RoboPartners, че робот всъщност идва от чешката дума робота, което означава насилствен труд, даже до една степен робски труд. Тоест, и то до една степен, мисля, че доста добре описва идеята за роботите. Те са машини, които се опитват да
подпомогнат нашето Така звучи, ежедневие. все едно И ги не само. мъчим. Ами, Не оттам просто. идва думата. Добре. Както обичам да казвам на демонстрации, какво е робот? Това е машина, която трябва да помага на хората и да ги замени в тежкия физически труд, на тежката работа. То чешки, нали, почти славянски език, или там има някакви допирни точки. Та робота работа. И сега вече дали е тежка физическа работа, дали е тежък каторжен труд, дали е насилствена работа, Да, се тая. Но за мен на моменти тежък каторжен труд е да правя 15 копи-пейста, защото нещо не съм се автоматизирал някой скрипт, нали, просто ми коства ментална енергия да правя повторяеми действия. Мгм. Да кажем, че да, робот е нещо, което да помогне на хората, което да е автоматизирано, което да е машина, която да може да прави тия действия, т.е. в физическия свят да въздейства и в идеалния случай да не е тъп автомат от типа на асансьора, при който има точно крайни действия, а е малко по-хитър автомат, който да речем, че може да усеща света около себе си. Като тук всъщност е много сериозна дискусия и ще се вкарам само автогол. Сега, асансьора робот ли е, не е ли робот? Защото има сензор за допир, бутоните на всеки един етаж. Така. Има състояние, има реакции, нали, т.е. крайни състояния, в които като натисна този бутон трябва да отида на еди кой си етаж и така нататък. Мгм. Да. Но, нали, деца вика даже между другото, ако вратата усети съпротивление, няма да ти затисне ръката, ами ще реагира и ще се върне обратно, за да ти направи място да влезеш в кабинката. И така Има нататък. си сензори. Има множество сензори всъщност, Да. така че мога да се замислим, че асансьора може би минава в категорията на човек, защото вместо някой роб отдолу да дърпа въжето за 15 човека или по-скоро 10 роба отдолу да дърпат въже за 5 души да ги качат на високо, нали имаш някаква машина с електродвигател и противотежест, която да разнася насам натам. Ами аз всъщност никой не съм се замислял за това, но май... Сега за първи път се замислям. Асансьорите май са роботи. Края на автомат е. Нали, роботът би трябвало да е по-сложна машина, която да може самостоятелно да взема решения. Въпросът е, ще имаме до изкуствения интелект. Нали, какво означава компютър на латинските езици? Означава калкулатор, означава нали, електронно-изчислителна машина. Тоест, то прави множество сметки много бързо. Така че на нещо, ако му дадеш безкрайно време или безкрайни ресурси, то може да свърши същата работа. Нали? Деца вика и ние на един лист хартия можем да пресметнем за 2 часа как да си прерисуваме екрана на компютъра в момента, нали? На база на информацията, която имаме. Но няма да е ефективно. Така че сметки. Всичко пресмята и сега разликата с изкуствения интелект, като стигнем там, ще бъде колко може да пресметне и колко може да помни от преди това. Тоест постоянното развитие. Един вид или... Ясно. Добре. Вие като преподавател и управител на RoboPartners със сигурност сте забелязали какви са реакциите на хората спрямо роботиката и до една степен предполагам и изкуствения интелект. Повечето хора негативно ли са настроени или положително? Все пак децата, които идват при вас, би трябвало да имат натурален интерес към темата, все пак именно заради това идват. Но имало ли е, примерно, някой скептичен родител, който се е тревожил за нещо или... Защото има много драстична разлика между различните хора и техните мнения по темата. Ние имаме... Как е bias? Нали? Изкривяването, изкривяването, че при нас са хора, които са за тая работа. Ако ти не харесваш физическото усилие, няма да запишеш детето на фитнес. Нали? Ако не вярваш тия неща. Ако не искаш това да се изпотява, няма да го пратиш на спорт. Така че от тази гледна точка при нас са хора, които са отворени за идеята. В социалните мрежи имаме няколко негативни коментара, които съм виждал, но те не са били съвсем по тая тема или пък буквално и аз поглеждам и деца вика, не подхранвам с внимание нещо, което не ми върши работа, което не харесвам, което не му обръщам, което не ми трябва. Има и всеки има право на мнение. Въпросът е, както в момента има революцията за изкуствен интелект и за автоматизация и за роботизация, така едно време работниците на такачните станове са ходили с бухалки и с да разрушават нещата, които са автоматизирали тяхната работа през индустриалната епоха и да ги разрушават и да се борят срещу това, нали, те да си имат своята прехрана. Да.
но нали, всяка промяна е дискомфортна, защото човек трябва да се адаптира и особено този, който няма енергията, готовността, има мързела, нежеланието да се адаптира, да положи усилия да се преквалифицира, като естествено, нали, знаем за мозъчна пластичност и така нататък, когато си на 15-25, ще се преквалифицираш. Когато си на 35, 45, 55, Да, вече става доста по-трудно. къде е да учиш нови трикове, нали? Но се налага и затова е важно да се държим мозъка в форма В и да сме такт, готови. да има тонус. Да. Така че Напълно. въпросът е дехуманизация от гледна точка дали ще изгубим човешкия контакт помежду си или ще разчитаме изцяло на алгоритмите. Вчера, между другото, имам един някакъв въпрос и решавам да се консултирам с човека, който ще работи по дадения въпрос. Дигам телефона и докато дигам телефона и си викам, аз можеше да попитам ChatGPT да ме консултира по дадения въпрос. Ама викам, айде, вече съм тръгнал да набирам човека, пък и по-добре да имам човешки контакти. Го казах това нещо на глас на човека. Той се изхили от среща и после, като го питах, нали, за какво забравям, и той вика, това. И викам, това го бях забравил наистина, благодаря ти. И прескочих тая фаза с чатбота, докато в друг един момент, начинът по който за момента се упражнявам да го ползвам, трябваше да набера някакъв текст, да напиша някакъв текст, съобщение към родителите ни. И написах го, решавам да съм самомнителен и викам това как мога да се подобри. И вкарам моя си текст в чатбота и казвам, подобри това нещо с такива цели, да стане по-въздействащо, по-продаващо, да го кажем накратко. И, нали, с тези две цели, да речем. И прегледах резултата, сравних го с моя, видях една-две готини внесени думи, видях едно-две изречения, които пренасочваха към призив за действие, към някакви други неща и бях, това ми харесва, ще го приложа в моя текст и то ще го приложа, нали, дори с адаптиране в моя си стил, съвсем в моя си стил и с, нали, мислене. Така че това беше начинът, по който да се възползвам от тази технология. И другото много важно нещо е, представи си, че трябва сам да си оплетеш пуловера и да оплетеш сам пуловерите за цялото си семейство. По-добре е да използваш машина, която да ти ги направи и по-добре да се възползваш от това и да имаш свободното време за бъдеще. Добре, може би сега да продължим с това как се разделят хората, защото наистина според мен има много голямо разделение. Не знам за вас как го виждате, но хората обикновено се делят на за и против развитието на роботиката и изкуствения интелект. Вие как мислите? Има ли го това деление? Аз по-скоро искам да добавя още един въпрос. Дали коя страна смятате, че преобладава повече в България? В своето семейхурче съм и съм напълно ясно, че не съм обективен и че нямам наблюдения. Така че няма смисъл да отговарям на това. Коя страна преобладава и в България и така нататък. Страната е голяма. Отделно съм в един град, дето има половин процент от населението на страната или там 5% дел от населението на страната. Все тая не ми се смята в момента в ефир. Да, това е статистика. Но, въпросът е, че града е някакъв, относително малък, нищо там, втори, трети областен град, все тая. Но и моята среда, моите контакти са някакви лимитирани. Жив човек съм. Оттам нататък няма значение. Същественото е следното. Значи, какви биха били хората, ама тук пак имайте предвид, си говоря на общо основание на предположения. Има такива хора, които се притесняват от дехуманизацията, т.е. липсата на човешки отношения. Нали? Машините ще почнат да правят всичко и няма да останат хора. В крайния случай роботи ли трябва да ни лекуват, роботи ли трябва да ни образоват децата, да се грижат за децата ни, роботи ли трябва да се грижат и физически за децата или за възрастните. От друга страна е притеснението, робота ще ми вземе работата, той ще кара таксито, той ще кара камиона или ще кара влака и за мен няма да остане какво да правя. Какво друго може да има като притеснения? Всъщност вие ми съдействате. Какво друго може да има като притеснения? Тия двете са основните. Има хора, които смятат, че може да е опасен за нас. В смисъл, може да развие някаква автономност и да...
Да, това всъщност е готиното и това между другото големи умни хора го написаха преди 6 години някъде имаше статия на тема свръхбързото ускоряване на изкуствения интелект. Дори в интерес на истината, преди 6 месеца Елън Мъск и още няколко други учени бяха за това да се наложи пауза на разработката на изкуствен интелект, чатботове, за да може първо да създадат едва ли закони на роботиката, права за тези неща и тогава да може да се продължи работата. Тоест нов клон на правото. Като цяло. Да, само че едното от нещата, които си мислех, като идвах насам, беше, само да запиша, за мисълта да ни превземе, да се върнем после към нея, сякаш ще се отплесна леко настрани, с правила и с ифове и елзове не можеш да ограничиш поведение на системи, хора, общности и така нататък. Тоест, не можеш само с код, с правила, с кодекси, с условия да форсираш някой да прави нещо. В един момент този човек, ако не му изнася, ще приложи физическа сила и ще направи каквото си иска. И там вече идва това да, между другото, в един момент може да стигнем да си говорим за военни роботи. Напомнете ми после, или който има свободни ръце да се запише на лището. За нов клон на правото. Сет тая. Нали. Те, всъщност в старата статия бяха го казали хората, че първо трябва да работим по-скоро в секция на етиката или там на нещо подобно, в което да си изясним какво искаме от тези изкуствени интелекти или да успеем първо да им кажем разбери хората, разбери най-важните приоритети за хората и тогава почни да решава задачите на хората, за да избегнем договора с дявола, в който изкуственият интелект, за да предпази човечеството, поробва човечеството, като в катастрофичните филми. Нали? Всички сме го гледали там AI, как се казваше, аз роботът, при който за да помогнем на хората да не се самоизбият с атомни оръжия, ние ще направим хората роби да живеят, нали, ограничено, за да нямат, ще им вържем ръцете, за да не могат да се избият, защото хората имат, нали, тенденциите да воюват и да си правят мръсно. И затова изкуственият интелект, нали, би ни поробил. Всъщност, за да ни предпази, да може да живеем в зоологическата градина безопасно. Но всъщност имаме нужда от естествена джунгла. Mm-hmm. И за да се избегне това нещо, хората преди 6 години, там, като бяха написали статията, в момента не мога да я цитирам в памет, какво беше заглавието, но вижте там, нали, проблема на суперинтелигентността, да суперинтелидженс и така нататък. Тя е в 2 части. Същественото беше да първо, нали, изкуственият интелект да може да разбира нуждите на хората. Като нуждите на хората съществените са от, бих казал, свобода и автономност. И после вече, нали, дори, значи, нуждите на хората, представете си пирамидата на Маслоу, тук вече е моя интерпретация и моя мисъл. Първо чатбота трябва да разбере върха, нали, на себеизразяване, самоактуализация, творчество и така нататък. После общност и семейство и чак накрая сигурност и прехрана. Защото, да? Не, просто опитам да разбера защо. Защото няма нужда от тях. Не, защото в филма Аз роботът, изкуственият интелект там искаше да осигури сигурност, безопасност и прехрана на хората, като ги сложи в зоологическа градина и ограничи правата и ги храни, нали, но тези хора не могат да направят нищо нагоре. И затова, нали, изкуственият интелект трябва първо да успеем да го обучим, че искаме нещата от върха на пирамидата, за да може той, докато решава проблемите, да има предвид цялата картинка, а не само безопасността. Защото това е проблема за превзимането. Другата интересна хипотеза, има хора, които са AI оптимисти, при които те казват, защо си мислите, че когато нещо стане самоосъзнато, sentient, то задължително ще трябва да се бунтува и ще трябва да воюва срещу вас, нали? Няма да влезе в защото не е колаборация, да. Да, нали?
Това е добър начин. Притесняваме се, Мария, истината е от трета страна. Как се кажеш? Има един байас, нали, една особеност на хората. Заблуда. Да, Байас може да се благодаря. преведе също. Заблуда е готино. При която, ако нещо шумне в храстите, е по-добре ние да се оплашим и да се представим, че там има лъв. Да. Защото, като избягаме от шумката, от зайчето, от вятъра, няма да ни изяде потенциалния лъв. Докато, ако всеки път си мислим, това е вятър, това са зайчета, следващия момент, като има лъв, ще наиздат. То именно заради това рационалното мислене като цяло е било много лошо в еволюционен план. Колкото по-рационален един човек, толкова по-малко вероятно е било да оцелее. Защото наистина може да си каже, доста по-вероятно е някое зайче или вятъра просто е духнала някоя съчка, обаче ако той каже, че наистина е лъв, тогава умираме. И от тази гледна точка хората сме много чувствителни на тема апокалипсиси, нали, затова гледаме филмите за, нали, края на света и затова да притеснява бъдещето на изкуствения интелект, че ще ни затрие, защото трябва да се самозапазим. Така че това е според мен голямата причина, но и съответно тя е вероятно валидна и деца вика better safe than sorry, по-добре да сме се подсигурили. Очаквай най-лошото, другото е бонус, нали? Очаквай най-доброто и преди най-лошото и прави най-доброто, което можеш. Да се подсигурим, отколкото да сме невнимателни. И от тази гледна точка са окей. По тази тема аз съм чел, че по принцип дори изкуственият интелект или роботите да почнат да си мислят някакви лоши мисли, как да ни завземат, ние можем предварително да сме въвели нещо, което при такива мисли директно да ги деактивира или нещо такова. Така че ние някакси не можем ли винаги да сме една стъпка преди тях, защото все пак ние ги създаваме? Не, много е забавно. Ще го нарисувам на хартика, ще пробвам да го облека първо в думи, да го обрисувам в думи, за да може слушателите да си го представят те. Имаме нелинейно развитие, нелинейна скорост. И когато нещата са нелинейни, човешкият мозък не може да си ги представи. Буквално не успяваме. Нашето съзнание работи линейно и всякакви такива процеси, които са супер ускоряващи се, не стават. Примерно, и за хората, които са с математическо такова, представете си, то не е парабола, но експонента. Значи, имате нещо, което, нали, представете си числово с една хоризонтална линия. Имате нещо, което се движи много близо до хоризонталната линия и съвсем леко нараства. Обаче в един момент прави един рязък завой, почва да нараства с 45 градуса, в следващия момент прави още един рязък завой, почва да нараства с 89 градуса, нали, с 90 градуса скорост. И разликата от тук до тук, нали, ако го разделим на равни сегменти, нали, първите 5 години нищо не се случва. И това е пример, нали, примерно за DNA sequencing, за сериализирането на човешка ДНК. Секвенирането, да. Да, първите 5 години нищо не са правили, е струвало $100,000 да направиш един секвенсинг. Обаче вече целият човешки геном. На 6-та година обаче е струвало $1,000 и на 7-та година е струвало $10, защото вече са го направили, нали, такова. Нещата порастват зверски бързо. И с изкуствения интелект, когато една система се самообучава и, нали, се самонадгражда и развива. В един момент, нали, тя в момента е с интелекта, между другото, не знам, ще кажа нещо относително невярно. Значи, в аз момента... съм чел, по принцип, изкуственият интелект в момента дори не може да се сравни с най-прости организми, които са продукт на природата. Старата информация от преди една година. Ние като говорим за изкуствен интелект, за кой по-точно изкуствен интелект говорим? Защото не е само един. Абсолютно. Значи, едно време имаше лав, да правим невронни мрежи в транзистори, в компютри и да симулираме взаимодействието на отделните неврони с различни връзки между тях и по този начин не можем да симулираме и един червей. Нали? Или успяваме да симулираме някое, нали, безгръбначно, обаче не можем, или, нали, мозъка на муха и така нататък, нали, с там 10 000 неврона. Обаче до там не приключват възможностите. В момента, значи ChatGPT като излезе, той използва версия 3. В момента безплатната версия е 3.5. Платената версия е GPT-4. GPT-4 е на нивото на университетски студент в САЩ, който като му дадеш изпити, ги решава с резултат 95 отличен 6. Колко хора могат да решат студентски изпити с отличен 6 в населението? Нали, това, че тук вече ще измисля глупости, нали, няма да казвам нищо, но според мен това са 95, т.е. 5% от хората, да не кажем 2% от хората, оптимистично 5%.
Така че това има информацията и знанията и уменията за интерпретация на информация по-добра от 95% от населението. И това са промени. Значи GPT-3 като излезе през декември 22 година, защото в момента е 23-та, беше порядъка на... Нали, вадеше чисворки, беше порядъка на умен колкото 50% от населението. Беше като 12-13 годишно дете. В момента е като 20 годишен студент и след 2-3 години би трябвало да е, нали, ако си говорим за IQ, човешкото IQ, нали, се мери от 80-82 до 200 и средното е 100-105 точки. И то, нали, нормалното средният човек да е 100 точки, просто тя такава е системата. Айнщайн да кажем, че е 200 и, нали, другите велики хора такива. Оттам нататък ти приключва скалата, просто защото няма такива хора. И съответно, в момента ботовете може би имат интелект около 110 до 140, измислям си числа, но да можем да си го представим. И след 2-3 години би трябвало да станат около 2000, 200 хиляди и така нататък числа, които не мога да си ги представим, защото един бот да е умен колкото 10 човека едновременно, ама то не е 10 човека, защото, нали, как да съчетаеш в една глава, в момента ми е трудно да ги такова. И Айнщайн, и Бетховен, и кой още, нали? Толкова много знания и различна квалификация. Да, защото то машина, нали? То може да съчетае 7-те вида интелигентност, може би всъщност, тук малко се изсилих. Нали? Но математическата интелигентност със сигурност. И това се нарича свръхинтелект. Супер интелидженс, при което можем ли да обясним на мравка какво е 2 плюс 2? Може и да можем. Можем да обясним на куче какво е интегрално смятане. Никакъв шанс. Нали? Кучето може и да успееш. Нали? С маймуни съм виждал как те имат интуиция и разбиране за икономика и като почнеш да им даваш различни награди за една и съща свършена работа, се нервират. Или пък любимото ми, наскоро разбрах от подкастите на Джо Роган, че горила е гледала хора и е почнала да взима клони и да забива копия в река и да лови риба с копие. Горила. Нали, човекоподобна маймуна. Така че, нали, но въпросът е на горилата не можем да обясним интегрално смятане. И сега тази разлика между, нали, горила и човек или човек и куче, си представете, че изкуственият интелект да разбира неща, които на нас няма такава концепция. В смисъл, все едно 4-измерно пространство, или 5-измерно пространство, някакви такива неща, дето ние просто не можем да си го представим и така нататък и така нататък. При свръхинтелекта, ти ме питаше, основният ти въпрос беше, можем ли да го ограничим, можем ли да сме една крачка пред него? Основната дефиниция или основните трикове в момента са самообучение. То в един момент само да успее да намери взаимовръзките в света, pattern recognition, и да се самообучава от тях. Така работят. Със сигурност се състезават помежду си. Тоест, играе срещу версии на себе си и се учи от опита си, от собствената си версия, от опита със себе си. Говоря за компютърните игри, там шах, StarCraft, при които знам как са се обучавали горе-долу, какъв е подхода. Да, на шах един компютър отдавна би човека. Доста. Да. Дибло. Те оттам са почнали като цяло. Да. В момента е Stockfish или коя си е версия и, нали, там, ако си говорим за цифрички, хората имат около 2 до 3000 точки ЕЛО. Да. Зависи всъщност от... Магнус е 2800, няма, гони 3000, зависи от системата и така нататък. Ботовете са на 3500 и така нататък, недостижими. Не съм гледал, нали, колко е реалното им ело нагоре, нали, помежду си, но буквално версиите се състезават, че, нали, тази, която бие човека, бива пребивана 10 на 1 от някоя друга версия и някоя нова версия бие тази, която е била онази, която бие човека, с още 10 на 1. И това не мога да си го представя. Това е формата на експоненциалното мислене, растение. Къде да му поставиш ограничения на това? И затова по-скоро въпросът е, можеш ли да му обясниш какви са мотивите и целите на човечеството по хубав начин, по разбираем, и можеш ли да разчиташ, че то няма в един момент да ги самоизтрие и да ги пренебрегне? Ясно. Добре, може ли малко да върнем лентата, като... давай.
Нищо, извинете. Мисля за това, което казахте преди малко. Как ще достигнем някаква свръхинтелигентност с изкуствения интелект, при положение, че с примерите, които дадахте, е имало някой с по-голямо разбиране от тях? Примерно, човека спрямо кучето. Ние имаме разум, кучето няма. И ние обучаваме изкуствения интелект. Има разум сега. Да, Имах предвид, че човешкият разум. В смисъл, кучето не може да му обясним да смята, защото то просто не мисли по същия начин. Следователно, ако ние с нашия капацитет обучаваме изкуствения интелект, как е възможно той да надхвърли нас? Когато се самообучава. Но дори да се самообучава, това са човешки данни. В смисъл, как ще надхвърли, примерно, Айнщайн? Или там... Какво означава човешки данни? Не, значи, добре, да почнем от простичкия пример, нали? Как работи, няма го нарека еволюция, но възпитанието ние хората. Нали? Правим най-доброто, което можем, нали? Създаваме деца, възпитаваме тия деца, нали? Аз съм по-висок от баща си, моите деца може би са по-високи от мен и така нататък, полека-лека ще станем мутанти 2.10 целия свят, нали? Така, но същевременно, нали, аз имам някакъв капацитет и се старая да се възпитам детето да е по-добро от мен. Така че е нормално, нали, творението да надрасне създателя си. Минимум това. Се съгласяваме, че е възможно. Да, в смисъл съгласен съм, че изкуственият интелект най-вероятно ще надвиши капацитета на средностатистическия човек, но тези, които са по-умни, примерно. Добре, за да имаме интелект, той трябва да може да разбира какво се случва. Да може да схваща информация, да схваща данни. Това, което се е случило Айнщайн е прегледал труда на всички хора. Нютон е бил казал, аз съм стъпил на раменете на гиганти и затова съм достигнал до следващата ябълка и съм измислил нещо ново. Айнщайн е по същия начин надградил знанията на предишните хора. И сега, имаме бота, който същественото е той да може да учи, да може да разбира, да може да схваща. И това се стараят колегите учени да... Учените, не съм никъде там. Така. Това се стараят учените да направят система, която се самообучава. И затова е много забавно и бях много впечатлен, когато едно време бота играеше в StarCraft. Значи, едно е да виждаш цялата шахматна дъска и да имаш цялата информация. В StarCraft обаче има мъгла. StarCraft не се вижда какво се случва в съседната стая или в другия край на училището, защото има стени, трябва да пратиш разузнавач, който да ти снася информация. И в мета, в който аз играя тая игра, и тия хора правят ботове, нали, между другото, StarCraft бота не е по-силен от гросмайсторите на StarCraft, от грандмайсторите на StarCraft, грандмастерите. Но пък за сметка на това, 5 бота в екип победиха 5 души на Dota или на League of Legends, някоя такава моба компютърна игра. Мисля, че беше Dota 2, защото е с по-отворен код и там можеха да пишат OpenAI техния бот. Така че, пример, в който 5 бота си съдействат и измислят стратегии и подходи и успяват да предвидят действията на човеците, и то в реално време, които хора се опитват да направят схеми, тактики и стратегии и ботовете да имат по-хитра стратегия от тях и да ги победят на състезание. Когато дадения алгоритъм, компютър, изкуствен интелект, бот, може да се учи, проблемът е, че той може да прочете цялата информация на света. Ще стигнем до чат-ботовете, които са изсмукали информацията от всички книги. И това, което е велико там и много интересно е, напиши ми абзац в стила на Конфуций, който да разказва за Корана, примерно. И съчетава някакви супер странните дисциплини, които ти трябва да изучиш Конфуций как се изразява. Трябва да изучиш разбиранията в Корана или в някоя друга такава много далечна дисциплина. Или пък добре, нека да говори, за да избегнем от религията, говори за квантова физика в стила на Конфуций. И бота може да го направи, защото еди какво си. Нали? Защото е обхванал тия две произведения. И сега продължаваме нататък. Значи, дадения Айнщайн 2 бот, който ти даде за пример, може да изучиш всичките теории на в момента модерната стрингова струнна теория. На струните. Може да изучи Хигс бозоните и резултатите от ЦЕРН и може да направи някакви съждения, някаква логика
и да излезе с нова теория и с ново разбиране за това какво се случва в света и как работи Вселената и нали, мини частиците. Това ще е толкова полезно, ако успее да ни обобщи теориите, но за жалост все още не се случва. Но за това се борят хората и това е смисъл и това ще е полезното и в интерес на истината. Така, всъщност, нали, в интерес на истината хората примерно направиха и работят по въпроса. AlphaFold, изкуствен интелект за сгъване на протеини. Много сложна задача и, нали, което ще помага за лекарства, за всякакви други неща. Това отговаря на въпроса ти, как това нещо в един момент, като почне да разбира, ще може да прочете цялата Александрийска библиотека, целият интернет или в дадената област и ще може да направи, нали, живот и здраве дадения резултат. Да, отговаряме. Добре. Се бях замислила за това. Аз ще върна малко лента назад. Както виждаме, изкуственият интелект може да стигне до невероятни нива и може би сега да говорим по изхода на неговото финансиране. Защото има много голяма разлика от това, откъде идва финансирането. Ако, примерно, се финансира за военни цели, очевидно е, че изкуственият интелект по-скоро би насочен към по-военни идеи. Доколкото ако, примерно, изкуственият интелект в Япония, там е по-скоро да помага на човека или даже колаборация. Да. Какъв е въпросът? Иначе си прав, follow the money, следвай парите. Може би ще стигнем там. То забавното е, примерно, когато разказвах наскоро на ученици, OpenAI вече нито е open, нали, нито е open source, нито е, нали, non-profit и така нататък, включително, че го купиха от Microsoft. Но затова и Елън Мъск тръгна да си прави, всъщност и си основа своя компания, която да е с отворен код и да работи по въпроса за изкуствен интелект, така че да е от общността. И има, между другото, множество проекти. Примерно, доколкото си спомням, Llama 2, с 2 лъта се пише. Мисля, че те бяха проект, който е с отворен код и, нали, на напълно отворена система от типа на чат-ботовете, която можеш да обучаваш, да използваш резултатите свободно и така нататък. Какво още имаме като чат-ботове? ChatGPT. Може би и за военните роботи и изкуствен интелект. Да, какво с тях? Като цяло, доколкото помня, имаш някакви изтребители, които просто задава се мишена и то просто отива и свършва работата. Така че по това отношение може би е по-добър от повечето хора, защото няма да се запита морално ли е, не, просто отива и изпълнява задачата с безупречна точност. Няма да сме хора, ако няма някакъв вид изтребители. В момента гледам Междузвездни войни, войните на клонингите, Clone Wars, и там в един момент клонингите бяха казали: да, ама, уважаеми господин генерал, това е глупава или даже лоша команда и това ни различава от ботовете, срещу които се бием, нали, там във втория и в трета част на Междузвездни войни, се биеха срещу дроиди. И така че това да има, нали, критично мислене на изпълняващия, бонус точки. Сега, дали ще има... дали трябва да има военни роботи? Тук, между другото, моят лирически герой, аз самия, претърпях наскоро развитие и разбиране за света и на всеки го ще препоръчам да изслуша, да прочете по някакъв начин. В YouTube има като аудио книгата Soft War, като война, Soft War. Игра на думи е като софтуер, само че въпросът е, може ли войната в един момент, както всички други неща са дигитализирали, може ли в един момент и войната да успее да бъде дигитализирана и да продължава да има смисъл от тая война и тя да си върши работата. Жестока теза е, буквално това би било интересно. Ми отвори цялото разбиране за как работи света. Цялата теория е на тема демонстрация на сила, power projection. Всичките оръжия, всичките стени, които дигаме, това са демонстрация на сила и някой, за да преодолее даденото ограничение, трябва да демонстрира още повече сила, за да може да дойде да вземе ресурса. И идеята е, че може с помощта на софтуер да се използва електрическа стена, електрическа сила, която да ти ограничи
вмешателството от други страни и да защити твоите данни, твоята информация. За разлика от кинетичната сила, при която в един момент стигаме до кинетична граница, така наречените известните атомни бомби, при които в момента се случват една-две войнички наоколо, обаче никой не е пуснал атомка, защото ще има взаимно гарантирано унищожение. Да. Тоест в един момент кинетичната демонстрация на сила почва да няма смисъл, защото се достига до таван. И почва да е неизползваема. По същия начин обаче автора там беше дал за пример, че може да се търси друго разклонение, което пак да е кинетично, което да не е с такива мащаби, обаче примерно е за военни роботи, за ята от дронове или гъмжила, рояци от нанороботи, ако щеш летящи. Едно време имаше такава книга Зона 51, се стигаше до там, че там свръхинтелекта, изкуствен интелект създаде нанороботи, които, нали, като по филмите влизаха в човека, взимаха контрол на човека и правеше мини зомбита. Въпросът е, че в момента, в който стигнеш до армия от военни роботи, пак можеш да стигнеш до взаимно гарантирано унищожение, защото или двете армии ще могат да преминат една през друга, грубо казано, и да навлязат в чуждата територия, особено ако са нанороботи. Представи си два облака от нанороботи и най-грубо казано се разминат, нали? Ще отидат, ще превземат другия и взаимно се унищожите. Така че, нали, първо, военни роботи, за съжаление, трябва да има. И е нормална следваща стъпка да има. Значи, като преподавател много време и ще продължавам на децата да им обяснявам, че, нали, ние военни роботи не правим и трябва роботите да се използват за пацифистични мирни цели. Ти децата питат за военни роботи. Постоянно, какво се показва по телевизора? Какво има в екшън филмите? Къде да знам, че децата искат да събират? Да, аз ти казвам. Замисли се какво има. Значи, имаш Transformers, имаш кефти, нали, каквото и да имаш, нали, винаги в един момент имаш, как се казваше, Pacific Rim, нали, ония големите роботи, при които има един човек в центъра и управлява, нали, или двама и управляват един громаден 10 метров робот. Нали. Винаги децата, или пък жива стомана, също, нали, имаш някакъв робот, който. Децата винаги искат да направят военни роботи, което е готино. Между другото имаше в Пазителите на галактиката, Guardians of the Galaxy 2, първата сцена е армия от летящи в космоса изтребители, които всъщност се управляваха от централна станция от симулатори. Което е най-якото нещо на света в интерес на истината, да имаш един дистанционно управляем самолет, изтребител и така нататък. Ти като пилот да знаеш, че провалих се, нали, падна ми изтребителя, ама съм си жив тук, нали, ще изстрелям следващия изтребител, нали, минус 2 точки в моите, нали, такова, няма да ме повишат скоро, нали, няма да стана генерал или къв си, ама съм жив и здрав, нали, и мога да продължа да се състезавам, да се бия с другите. Буквално е, нали, даже пък между другото един филм, който искам да гледаме, Гран Туризмо се казва от това лято. Най-добрия на компютърната игра го поканили да ходи да кара, нали, на живо NASCAR такова кола. И е някаква готина такава история, която трябва да видя. Поне препоръчаха че е окей, като сюжет, като филм и така нататък, като изпълнение. То между другото по темата планира се, че сигурно астронавтите много скоро ще бъдат заменени от роботите, защото роботите, каквото и да си говорим, са доста по-издържливи, можем да ги пратим на много по-неприятни места и дори ако нещо се провали скандално, няма да има жертвени животи. То това е логично, дали вече пращаме някакъв тип ботове и ги зарязваме там. Абсолютно всички. Вече да няма астронавти като професия. Въпрос. Всъщност мисля, че ще има невероятно хора, които ще искат да отидат. Те просто искат да отидат. Въпрос. Електроника е и дали космическата радиация ще изсрива чиповете на тия роботи и дали човека не е малко по-издръжлив на тия неща. За момента пращаме доста роботи. Примерно последния ровър на Марс, Perseverance, то е най-модерното нещо, което сме пращали и всъщност е доста по-полезно, отколкото да бяхме пратили 3 човека там, защото има изключително прецизни уреди, с които може да изследва марсианската повърхност. Не сме пратили 3 души, защото е 500 дни пътуването. Да, и това го има. Много е дълго пътуването. То много въпроси има в това отношение. Както и да е. Говорите определено много биха могли да ни помогнат в ежедневието. Аз лично съм гледал, за мен беше наистина като от филм, на някои летища вече се използват роботи тип екзоскелет, т.е. човек влиза в тях и този екзоскелет
на практика прави човека много по-силен, може да вдига много по-тежки неща. Много беше готино за мен да го видя. Абсолютно. Яко е. А пък в същото време, то дори не е в сферата на роботиката. Толкова много се развиват всички технологии. Аз това лято бях в Македония и покрай ВВФ, организацията, и те ни заведоха в... сега ще погледна името. Заведоха ни в един ТЕЦ, рек Усломеш, надявам се да го произнасям правилно. И интересното е, че до този ТЕЦ се е построил най-голямата станция на Балканите за произвеждане на електроенергия от фотоволтаици. Тоест най-големия парк за фотоволтаици. И нещо много интересно, което ни казаха там, че обикновено на смяна на парка за фотоволтаици, който се планира да измести ТЕЦа, който е наблизо. Сега там има политически проблеми, преди които още не се спира. Сложно е, не искам да навлизам там. Но обикновено на парцела на фотоволтаиците работят около 20 човека. А за поддръжката на ТЕЦа са нужни 3500 човека. Може да си представим колко драстична разлика от 3500 човека да се поддържат постоянно работещи там и накрая стигаме до 20. Това е една от най-солидните причини хората се притесняват за развитието на технологиите, че просто ще останат без работа. Нека. Нека. Въпросът е... в смисъл прекъснахте и. Да. Да. Давай. Аз точно на тази насока искам да ви въведа. Какво се очаква от бъдещия човек? Кой ще бъде успешният бъдещ човек? Защото очевидно много професии вече ще започнат да бъдат измествани. И с колко професии ще останем? Защото те половината, като станат безмислени... Кои ще бъдат нужните хора? Кои ще бъдат нужните хора? Едно време бях... Специалността ми от техникума беше оператор, настройчик на ЦПУ машина, която е програмируема фреза, което означава, че имаш сложна форма за изрязване от метал и твоята работа е да поставиш детайла в машината, да провериш програмата, евентуално да създадеш програмата, макар че програмите ги правиха програмистите и настройчиците, докато ти си редови такъв мускулест, който да слага железата по машината. Но така или иначе, имаш машина, която може да прави неща, но все пак трябва да можеш да оперираш с нея, да я настройваш и да действаш. Сега, в момента това, което се опитва да направят заводите, ако може ли роботска ръка да захранва машината и да поставя машината, само че има специфични неща от това, прецизни и такива, които искат малко критично мислене, да поставиш там работния инструмент, да му дадеш нули и така нататък, което известно време ще иска още прецизността. Тезата ми е следната, че в момента, в който се създават новите професии, т.е. се изместват старите професии, ще се създават нови професии от типа на инженер на заявки за изкуствен интелект или така нареченото prompt engineer. Нали? Да, точно за това да ви попитам. При миналите революции в технологиите обикновено са се появявали доста повече нови работи, много повече нови професии, отколкото може би в момента. Например, когато се появил токът, са появили страшно много професии допълнително. Но това ще бъде ли наблюдавано? Работни места в ТЕЦа, защото това е, нали? Да, но това ще се поддържа ли с изкуствения интелект и останалите технологии? Защото някои хора са скептични. Наблюдаваме обратното. Да. Това, което беше изумително, много време хората си мислехме, че творческите професии, основания на информация, ще бъдат последните заменени и първо ще се заменят копачите и орачите. И това не е така? Не, в момента можеш да помолиш чат-бота да ти създаде договор на каква система и то ще се създаде нещо, което върши прилично добра работа. Сега не съм юрист, за да кажа, но знам, че когато аз трябваше да направя маркетинг кампания, в един момент попитах чат-бота да ми направи публикация за Facebook евент. И той го направи, имаше текста беше напълно смислен и нещо, което аз нямаше да се сетя първоначално, беше, че имаше призив за действие, call to action накрая. Нали? Запишете се, участвайте и така нататък, нали? Свържете се или как се запазете място. И това го бях пропуснал.
Тоест, Отделно, доста нали, досеклив. отделно преводачи и така нататък. Понеже интернет е пълен с информация и нещата, които са дигитални в момента, нали, могат да бъдат заместени. Въпросът е, че по-скоро, това, което за момента според мен е тенденцията, че един човек ще може да върши работата на 10, но другите 9 няма да бъдат изхвърлени по смисъла, ами по-скоро, нали, трябва да се повишат още малко квалификацията и да отидат в съседната фирма, в която те да работят като за 10 и да вършат работа. Дали ще създаде нови места? Ами това е икономика, нали? Въпросът е, можем ли да сме иновативни на база на тези инструменти, да създаваме още повече стойност, моля? Като цяло на промяната да можем да реагираме, да сме адаптивни. Не само на промяната, говоря, че нали, в момента, в който можем да сме по-производителни, примерно програмистите, това не означава ли, че, нали, една фирма от, да кажем, 20 програмиста, трябва да се съкрати 4 т.е. не трябва да остави 3 от тях. Другите 16 ще ги уволни. Грубо казано, защото може с тези да върши работата на останалите. С 4-мата. Сега другите 16 въпроса е какво ще ги направи. Ще ги уволни ли наистина или ще създаде 3-4 нови отдела и ще поръча 5-6 други проекта. И в един момент фирмата ще нарасне от един отдел с 20 човека на 5 отдела с по 4 човека, които използват изкуствен интелект, нали, са 5 пъти по-производителни, със същия човешки ресурс. Това всъщност до голяма степен влиза като опозиция на общо ширещото съмнение, че когато дойде изкуственият интелект и роботиката се развие още повече, човекът като същество ще деградира. Защото той ще му върши работата. Но очевидно се оказа, че може би всъщност ще доведе до обратното, защото човек ще трябва да бъде по-квалифициран, по-успешен, за да може да оцелее. Малко силно казано, но ще доведе ли до деградация или не? Тогава не трябва ли всички да се квалифицираме само в роботи? Тогава дейността се конкретизира само в едно нещо. В смисъл, сега в момента поне имаме някакъв спектър на работа. Нали? Той може да програмира, аз рисувам, ти може да си музикант. И двамата няма нужда от нас. И има бот, който създава картини и като му кажа нарисувай ми Хикс, може да те създаде картинка, нали, Хикс и да му кажеш, прегенерираме 15 пъти, докато съвсем видя това, което съм си представил. Но дали ще е добра? И същевременно, нали, като фанете, значи, кой е ефтиния, не е безплатния и готиния? Значи, казва се Playground.ai, бота, който използвам аз. И, нали, иначе естествените са дали 3, значи дали 2 беше и дали 3 в момента работи в Bing чата. Безплатната не безплатна, ама, нали, може да се използва масово. Кой беше то? Midjourney и Stable Diffusion. Stable Diffusion по-трудно се ползва директно, но Midjourney също може да се влезе и да се използва безплатно и по-малко. Но със сигурност, нали, моето аватар, че в момента ми е трудно да изкарам аватара си на такова за Discord, но, нали, пак казах Междузвездни войни. Значи Мандалор, шлем от Междузвездни войни, иска да бъде в еди кой си определен там небесно-син цвят. И то ми генерира 20 такива с различни 20. В смисъл, не, аз директно или го накарахте 20? Не, накарах го, по 4 ми такова, но, нали, нещо там променях или му казах прегенерира, или пък избирах един, му казах направи версии на това. И, нали, там говорим за, нали, формата на носа, форма на очи, евентуално тук, нали, дали има перка на главата отгоре като такава троянски шлем и така нататък. И в един момент и си ги запазих всичките, естествено, и си харесах единия. И всичките бяха, нали, лъскави, фотореалистични и така нататък. Нали. Пък иначе, като му кажеш да рисува в стила на избери си, нали, художник и то ще погледне, нали, картините или картината. Дори днес го гледах, нали, специално тук от една седмица се подготвям за подкаста. И за което си буферирам, нали, новини на тема изкуствен интелект. Буквално му даваш JPEG снимка, картинка на нещо, което искаш да рисува в дадения стил и му обясняваш с думи какво искаш да ти нарисува и то прави, нали, Starry Night на такова звездно небе или писък картините и ти прави твоя автопортрет в стила на този художник, нали, с дадените такова. Единствено, че няма да бъде на платно и с четка, нали, няма да бъде с маслени бои. Така че това, което в момента не може да прави и което хората сме ценни, е физическия свят за още известно време. За известно време. Буквално, защото значи, и Тесла
ще излъжа, Optimus ли се казваше робота, и Boston Dynamics, и Google, мисля, че бяха, правят роботи, които на база на тези големи езикови модели, Large Language Models, да имат ботове, да имат роботи, които като му кажеш, отиди до умивката и донеси гъбата, то да може да разбере и да сканира света около себе си. Значи те в момента чат-ботовете могат от снимка да разберат какво има на снимката. И съответно идентифицира обектите и може да направи снимка, т.е. с камерата си да огледа кухнята, да види къде е гъбата, да отиде с хващача си и да я хвани и да ти я донесе. Така че в момента големите езикови модели успяха може би успяват да направят голям скок напред в това да има асистиращи роботи, как се казваха, сервизни роботи, такива обслужващи роботи, да се случват неща. Така че, професиите, които са основани на информация, са застрашени, но пък, ако си посредствен, не ставаш. А ако си изключителен, ще си купиш абонамент за някой от ботовете и ще може да си пъти по-продуктивен. Сложният въпрос е, примерно, начинаещи програмисти. Наскоро ми трябваше да си проверявам архивите и бях да напиша ли този код? Не. Бот, напиши ми, какво си, що си, но е много важно, между другото, да мога да се изразяваш точно. Една шегичка имаше в интернет. Клиентите ми вече ще почнат да използват чат-ботове. Чакай, това означава, че клиента ще трябва да може да определи точно какво иска по ясен за бота начин, еднозначно. И той добре, безопасно сме. Защото редовият човек не знае какво иска и така нататък. Но когато имаш програмисткото мислене и когато знаеш горе-долу как работи машинката и когато си учил на prompt engineering, т.е. учене на заявки, професиите основани на интелект ще бъдат застрашени и ще трябва да си изключителен там. Професиите, които са в физическия свят, все още са в безопасност. Въпросът е, че там трябва да има голяма добавена стойност. Това, което беше интересният въпрос, дали хората ще ставим картофи, зеленчуци такива и ще работим много долу, ще деградираме. Нямам представа. Сложно да се каже. Сложно да се каже, то много неща зависи. Проучете в интерес на истината какво е Universal Basic Income, UBI. Мен много ме притеснява това нещо, много страхувам се от това нещо, защото ще отидем в тоталитарно общество от дистопичен тип. Дали 84-та година книгата на Оруел, дали някоя друга, при която някой ще ни казва, че ще ни плаща заплата и ще ни казва как да живеем и какво да правим, което не е окей. Но това е нещо, на което ще почнат да ни говорят в един момент. Те роботите правят всичко, което означава стойте се вкъщи и получавайте пари от държавата, защото роботите ще плащат данъци вместо вас. Обаче не е яко. За сметка на това, мечтата ми беше, много пъти съм говорил, в момента в който робота замени чистачите на тоалетни и тия чистачите на тоалетни ще могат да се занимават с рисуване или с поезия, би било прекрасно. Въпросът е дали поезията и рисуването пък наистина ще могат да бъдат монетаризирани, дали ще имат търсене в света от останалите хора за тия неща. И е комплексен такъв социален въпрос, на който няма как да имаме отговор. Бърза препоръка за хората на бъдещето и по-скоро за днескашните хора. Към какво се насочим, към какво ще бъде полезно за бъдещето? Метакогниции. Учене как учим. Знание за знанието. За да можем да сме адаптивни, трябва да знаем как ни работи съзнанието, дали учим визуално, аудио или така нататък. Въобще учете как учите, за да може да сте адаптивни. Тоест невроученето, невронауката е много полезно направление. Един вид. Психология, между другото, аз като преподавател, психология и всякакви такива неща са много ценни. Добре. Искам наистина много да ви благодаря за вашето участие в разговора ни днес. Да, беше много приятно. Надявам се за нашите слушатели да е бил също толкова приятен разговор, колкото беше за нас. Наистина сте чудесен събеседник. Отново благодарим, че останахте до края на епизода. Бихме били много благодарни, ако ни оцените на място, където ни слушате, дали в YouTube или в Spotify. Може да последвате Instagram страницата на подкаста, ако искате да получавате възможно най-актуалните новини. И ако имате братче или сестриче, което показва някакви технологични интереси.
технологични интереси, има интерес към роботиката и иска да се развива, вие чухте тъкмо. Точно това е бъдещето, така че... Да. Запишете го в RoboPartners. Благодаря за рекламата. Другото, което ще да кажа, ако искате да си говорим с вашия клас, поканете ме в частна класа, да дойдем и да си говорим на нещо, което не е останало покрито тук, на 4 очи, както се казва. Така че поканете ме на частна класа при вас и можем да продължим тази дискусия. Всички слушатели, не само вас двамата, но и всеки един в града. Добре, ще го имаме предвид. Отново много благодарим и до следващия епизод.